семейството, добре дошли в ден 21 май от 365-дневното им предизвикателство. Ден е вторник, часа е 8:10, преди малко станах. Доста по-енергичен съм, колкото принцип като ставам в 8. Причината за това е, че вчера заспах в 8 и днес станах в 8, което значи, че съм спал 12 часа. Явно съм бил наистина мега изморен, за да спа 12 часа. Но да, днес да ни започва супер. Пия си кафенцето, правя си рутината и отивам към една среща и мисля днес да си снимам целият ден. Как ми минава? Нека да вие ще видите как ми минал деня. Часа 11 и малко, срещата мина супер. Мислех, че ще продължи повече, но мина много добре. И мисля, че имам време да се прибера и да свърша още работа. В момента се намирам на Джеймс Баучер, май се води това. Така че да, прибирам се, ще свърша още работа. Всъщност първо ще мина да си взема една книга, която ми препоръчаха, и след което ще се наложи да ходя да бездействам в училище. Прибрах се, след малко ще оправя косата. Леко ми стърчи косата. Всеки ден, след като се събудя, косата ми е някаква много странна. Не знам дали е от кълъвката на възглавницата, обаче адски досадно и адски дразнещо. Те искам да ви споделя, че преди малко, докато се прибирах, ми попадна един доста интересен пост в Instagram фида ми, където Илон Мъск казва, че вече не се интересува от това кой какъв университет е завършил и кой в какво училище е бил, стига да може да прави това, за което е нает. Така че правете си сметката вие. Така, прибрах се, свърших малко работа, изкъпах се, време след малко да тръгвам за училище, да бездействам, както казах, защото, както съм казал, според мен училището няма никакъв смисъл след, може би, 7-8 клас, но това е тема за друго видео. Като си върших работата преди малко и се зачудих, аз правя тези видеа, говоря на някаква аудитория, но не знам точно на каква аудитория говоря. Аудиторията, за която правя тези видеа, са млади и амбициозни хора, които искат да се развиват, независимо от това дали искат да направят собствен бизнес, да подобрят живота си, да са по-щастливи на работа, да стават с желание и така нататък. Мисълта ми е, напишете долу в коментарите на колко години сте, защото в YouTube статистиката пише, че сте между 18 и 24. Но аз откакто се помня, откакто ползвам YouTube, т.е. сигурно от 5-6 годишен, съм се написал, че съм на 18. И знам, че 99% от хората пишат, че са на 18, независимо на колко години са, просто за да могат да отключат абсолютно всички функции на YouTube. Напишете долу в коментарите дали тези видеа ви помагат, дали имат някакъв импакт върху вашия живот. Това, примерно, че ставам рано, дали ви е надъхало и вие да ставате рано, това, че качвам всеки ден, дали ви е мотивирало да сте по-дисциплинирани и вие да изпълнявате някоя задача всеки ден, да си гоните целите по-усърдно. Би ми било доста интересно наистина да науча повече за вас. Честно да ви кажа, въобще не е лесно да качваш всеки ден. Всеки ден трябва да мислиш някаква идея, всеки ден трябва да говориш пред камера. Макар и да казах, че ми е приятно да говоря пред камера, да, на мен ми е приятно, но по някой път е доста досадно, когато примерно докато бях болен, грам не ми се занимаваше да снимам. Буквално до това ми беше най-малко. Аз буквално лежа, супер отпаднал ми, супер уморен съм с температура и трябва да снимам. Но не пропуснах поради простата причина, че съм се обещал да качвам всеки ден тази година, независимо какво се случва. И ако наруша това обещание, съм сигурен, че ще се чувствам доста гадно. Аз ще го преживея, но ще знам, че не съм си удържал на думата. Преди малко свърших училище, сега се прибирам и ще ви обработя това видео, за да може да го гледате днес, защото часа е 8, не знам към колко ще излезе това видео, най-вероятно в 9:30. Или зависи кога успея да го обработя. Не знам какъв влог е станал днеска. Абонирайте се, харесайте. Тази светлина ще ме убие. Абонирайте се, харесайте. Последвайте ме в Instagram задължително. И ще се видим утре.